А от тук до края на новините. Само с усмивка, защото е 1 април. Денят на хумора, шегата и лъжата се отбелязва по целия свят, а казва, че който днес успее да излъже поне веднъж, ще има късмет през цялата година. Георги Георгиев сега на едно много интересно място да ни разкаже за 1 април. Здравей, Жоро, ти излъга ли поне веднъж днес? Здравейте и честит празник! Казват, че на лъжата краката са къси. Явно и лицето на лъжата е криво. На този ден обаче, дори да излъжем или да бъдем излъгани, трябва да погледнем с усмивка, тъй като все пак българинът има чувство за хумор и носиме шега. Оказва се, че този ден се празнува почти в целия свят, но не навсякъде е на 1 април. В Испания, например, се чества на 28 декември и тогава не е изключено да изпиете едно столено кафе. В Мексико празникът е истинска фиеста и тогава в никакъв случай не трябва да давате нещо назаем. Във Франция денят е известен като денят на априлската риба, тъй като на гърба си французите закачват риба, направена от хартия, и по този начин се шегуват помежду си. Единствено в Австрия и в Германия се смята, че хората, които са родени на 1 април, не са родени по щастлива звезда. Как обаче се шегуваме в България? В следващия репортаж. Ало, здрасти. Майя се обажда. Звъня ти по един повод да ти кажа нещо. Имаш ли време да ме чуеш? Приятелите я познават като Нана, а жертвите на шегите и като майчето. А всъщност Бояна е един от гласовете на телефон за прецакване на приятели. За най-успешната й шега влиза в ролята на младо момиче, което се обяснява в любов на момчето жертва. Много те харесвам, адски си готин. Много е яко. Толкова народ се връзва. И освен това наистина го казва много естествено, много притеснено. Така задъхва се докато говори и дори си я представям изчервена, тя беше точно такава, докато записваше. Здравей, Ники се обажда. Имам телефона ти от един общ познат. Звъни ти мацка да ти кажа, че си много красива. Не знам как ти звучи. Миро, гласът на Ники, пък е мъжът чегаджия в отбора. Казва, че ако успееш да овладееш ситуацията, ефектът от прецакването е сигурен. Но често хората, които се звънят, те не говорят правилно. Те говорят с някакъв лек диалект, нали, те не довършат някакви изречения човек. И това гледаме, да нямаме правилно изговаряне, правилното подреждане на изречението, обратното. В смисъл, колкото по-объркано и така нататък, толкова повече хваща човека отсреща да те следи, да се опита да те разбере. Най-важен е ефектът. Всяка шега се записва, а след това жертвата може да чуе реакцията си. От радиопредаването се обаждат и казват, ти си страхотен, току-що спечели 1000 лева, само сега трябва да извикаш нещо си, още по-силно го извикам, много си добър и така. И човек се чувства идиот в крайна сметка, защото е в офиса и всичко му се смет. Търсят купона, търсят майтапа, търсят спомен, търсят хубаво изживяване. Скучно им в момента искат нещо ново да направят. Най-важното според телефонните шегаджии е да не се прескача границата, защото дори на 1 април лъжата може да ни излезе солено. Ако все още не сте излъгали някого или не сте станали жертва на шега, все още не е късно, защото все пак на 1 април всички шеги са позволени. Георги Георгиев, за Международния ден на шегата благодарим ти.